Бам. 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 Виждаш как ги блъскам? Бам. Майка ти зажи двамата. Ето с камион ли, бе? Да. Бам. Що не вземеш? Той с него не е ли малко по-трудно с него? Не. Да, за нас на мен тост ми хареса повече. И не е по-такъв. Его тост. Той също. Мале, те с направо умират в куличи, като ги блъскам. Бам! Бам! Ето го пага, то с канал. Ще го вземем, без той гумата ми е малко леко. Аре. Нали то с канал е същия? Аре бе, аре. Само да не ми пукнат гумата, ти. Кога ми аз пукаха гумата, бе? Стига, бе, човек. Няма, взимам друг, тема аз пукаха. Взимам то с пак. Точно това ще да ти кажа между другото. Кое? Нима, бе, малко ще отпукат гумичи. Те ми аз пукаха, той е сумекнала, е. И то ти е по-трудно. Бам. Бам. Ето го пак, бе. Даже и то в камиона умря също. Ето вземах камиона пак този. Този камион, ремаркета му не може да се откачи между другото. То хубаво не може, ма гледай, сякаш е много бавен, гледай по-бавно такова. Не е бавен, ами. То принцип този камион е доста идеален да не те бутат някъде. То само на този не може да се откачи ремаркета, нали? Пак на другите може, защото другите са такива. Сега се разсветих. Що не вземеш самосвала? Кои? Вземи самосвала. Ма аз не знам къде му е отишла, ако съм самосвала. Християн, брат, един път като му казах, нали, той също да прави същото. Да блъска без да ти пука. Него, аз в момента си ги блъскам, аз съм в мода и съм активирал безсмъртието, не мога да ме убия.